Аз, въпреки че всички ще кажете пак ли, аз ще кажа какво ще кажете да поговорим пак за Big Brother? Или не, или не съвсем точно за Big Brother, а за нещо, което е като Big Brother. За видеонаблюдението. А, това е интересна тема. За филмите, които са наши номинации за... Оскар. Да. И за един актьор, Велислав Падов, който, освен че е актьор, хората мислят, че е хирург. Уникален, както между другото за много... от актьорите, които участват в Откраднат живот. Едно видео на Ина Чочева с Велислав Павлов. За Big Brother живота. За Big Brother живота. Страхотен повод за гордост. Филмът Вездесъщият, в чиято главна роля си ти, е българското предложение за Оскар за чуждоязичен филм. Очакваш ли такъв успех? Благодаря. Ами, то все още не е кой знае какъв успех. Естествено, приятно е, че в толкова силна година с толкова много български филми наши е избран. Но тепърво още трябва да се свърши много, много работа. Какво още ни е необходимо, за да промотираме най-добре Вездесъщи? Общо, зато много пари, които ние нямаме. 100 държави, които изпращат филми там. Просто ресурсите, които влагат, са огромни. Са идеята някакси филма да се... да се на тези прожекции в Лос-Анджелес да бъде забелязан, въобще да бъде гледан от членове на тази академия, да се напише някъде нещо, което всичко е пари. Когато за първи път прочете сценария и снимаше филма, очакваше ли, че именно той ще бъде избран за Оскар? Не, толкова напред не съм гледал. Като четох сценария и като бях избран, просто някакси се бях фокусиран стъпка по стъпка. Първо някакси да заснемем по най-добрия начин всичко това, което е в този сценарий, защото е доста добър. Филмът поставя много актуалната тема за съвременните начини за наблюдение, за контрол, за намесата в личното пространство. Ти в живота поставяш ли така контрол над нещата? По този начин не бих сложил. Не бих сложил такава камера за контрол. В смисъл, за да чисто да наблюдавам някой в интимния му свят е доста плашещо. Наскоро много се дискутира темата за камерите в детските градини, в училищата. Любопитно ми е ти дали на такива места смяташ, че наистина е по-добре да има? Да, мисля, че е добре да има. Тоест някакъв контрол е. Всичко е заради, нали, заради безопасността на децата. И въобще на хората, които работят там, и на учители. Но ти от Вездесъщият, кои качества взе и наложи ли вкъщи? Пренесох това, че някакси почнах повече да внимавам с хората, които са около мен, с хората, които обичам, които ме обичат. Филмът е една драма и разказва всъщност за това какво става хората, като спрят да си обръщат внимание. Аз само искам да споделя още една новина. Наскоро филма Вездесъщия получи награда в Крим. Там се организира един страхотен филмов фестивал. Аня Пенчева, която аз познавам в друга светлина, беше жури и наистина успя да се пребори за това Илиян Джавелеков да получи награда. Страхотен филм, уви, създава леко лъжлива представа за живота на креатив директора. Някакси много хубави апартаменти, много хубави офиси, много свободно време. Нещата не са съвсем така, но наистина страхотна игра и на Велислав Павлов, и на Теди. Да, и на Теди Духовников. Аз спомням, когато го видях за първи път и излязох от киното и бях в ужас. И така, човека с кого... се оглеждаш. Да, и се оглеждам така и човека, с когото бях, започна един спор. Той казва така ми, понякога, за да разбереш истината, е хубаво. И аз казвам, това е супер прекалено. И някак се не знам, много е откачено това някой в личния ти живот нон-стоп да те преследва, да гледа какво правиш, за да знае истината. Ма тя истината е ясна. Ще става все по-преследващ. Да. Апартамента, между другото, не е негов. А е на жена му, бащата на жената генерал е генерал от ДС, така че
тия неща някак обясняват нещата. Но не, темата, която се поставя, е изключително, изключително важна. Аз смятам, че наистина съвременните технологии напълно разрушиха интимността, интимния свят на хората. Значи, ние живеем във време, в което чрез мобилните ни телефони абсолютно всеки може да знае кой къде се намира. Ти може да монтираш камера в колата на жената, примерно, без тя да знае. И може всеки един момент... Да, може. И във всеки един момент да я наблюдаваш какво прави. Когато говорим по телефона, сутринта девчето ми казва, ма ти нали там не каза, еди какво, защото тебе сигурно те подслушват, мен ме подслушват. Става дума, че наистина ние се превърнахме в някакви пионки, загубихме се в един свръхтехнологичен свят, престанахме и да комуникираме, и да общуваме, изобщо технологията унищожава човешкото. Това е някаква маниакалност. Така го унищожава. Човека защо изпитва такава нужда да контролира постоянно и да знае във всеки защо момент може да обяви технологията? Филма се това започна, е много откачено, да. Поради съвсем друга беше причината, заради която той постави камера. И оттам нататък малко по малко. Той се разболя, точно така се случва и с човека. Да? Имайте предвид това, което казва и той във връзка с камерите в детските градини, в училищата. Окей, различно е, но в общи линии подбудите са едни и същи. Контрол и безопасност. Аз тук ще направя един паралел с 1984 на Оруел. Гледали сте го, чели сте книгата. Хора, 1984 беше предупреждение, не беше наръчник. Наистина ние в момента изключително много се приближаваме към тази реалност. Предсказание. Да. Не предупреждение, а предсказание, което е реалност. Но аз се сещам, че когато снимаха филма и говорихме от преданието, ми бяха дали очилата, които там участват. И наистина такива очила всеки може да си купи, които са с камера тук. И аз си хвърлям както ми стоят на масата, излизам за малко и тук след мъничко знам всичко, което сте казали за мен, нещата, които сте говорили или не за мен, неща, които ви интересуват. Така че да не говорим пък в големия бизнес. Сигурно такъв вид шпионаж има в всевъзможни... много скрити камери в ежедневието си, нали, свързано с работата, но това е различно, когато снимаш... Вие шпионажа го владеете. Да, ние ги владеем тези неща, но нали има някакво лично пространство, което вече... Вече там не трябва да се снима наистина. Ти доброволно се отказваш от него. Той така става, че ние доброволно се отказваме от това лично пространство. Лично аз никога не бих искал да видя какво правят моите приятели, близки, зад гърба им. Защото съм сигурен, че има неща, които не че не трябва да се виждат, а всеки трябва да си има свое място, в което може да остане сам. И аз нямам никакво желание да видя какво става с... А и като разбереш какво, най-много да се чувстваш още по-зле. Така, не, че... аз не искам да разбирам, просто не ме интересува. Наистина, информацията е ресурс, необходим единствено от тези, които имат силата да променят събитията. В противен случай е изключително обременяващ. Информацията е изключителна ценност, но може да се обърне. Информацията е ценност, Юли, но се обръща срещу, както при различни открития, които са открития, могат да се превърнат в средство за унищожение на хора. Така, вярно е, да. Просто нещата винаги са двояки. Не знам единствено след всичко, което се случва във времето, в което живеем, цялата агресия, която ни залива от всякъде, многото случаи на насилие над деца, малки, големи, не знам в детските градини, ако сега имам дете, което е в детска градина, дали не бих искала да има камера. Аз не съм маниачена майка, нито съм амбициозна, никога не съм ходила да търся учителите на дъщеря ми, ма какво сега, ма защо, много далеч съм от тези неща, но въпреки всичко, не знам дали не бих се чувствала по-спокойна, ако знам, че има камера, с която не аз ще следя какво ще става, а учителите по някакъв начин ще се съобразяват. Това вече е въпрос на сигурност. Знаеки, че има камера, цялото им поведение може би ще се... Тези, които се държат така, нали, да не казваме, че всички... Но разбира се, в никакъв случай всички не. Защото аз дълбоко се съмнявам, че... Пак стана въпрос за Big Brother, но аз дълбоко се съмнявам, че в участниците в Big Brother, дори сега, след като е минал не знам колко месец, повече от месец, се държат естествено. Винаги имат едно на ум, че камерите снимат. В детските градини и на такива места е въпрос на сигурност, защото вече живеем в такива времена, когато хората се чувстват свободни и безнаказани да вършат какво ли не. И една камера винаги е сигурност за всеки. Това се отнася за всяка сфера, хора. Не е само за детските градини. Да, говорим на обществени места. Трябва да има нормалност. Да, не са най-големите престъпници, учители.
видите. Докато си говорим за 1984 на Оруел, аз пак ще се върна, тъй като вчера ми попадна едно заглавие с цитат на Ердоган, който казва, че демокрация със свободни медии не може да има. Така че очевидно това са едно стъпка по стъпка вървим в тази посока. В тая демокрация. Не си очаква друго от Ердоган. Да, Ердоган.